бързай сме, ми се живе. Слушай, животе, сърце мое, ке ти запе. Айде, жиха! Ек, туй, три, щар! Чето на принцесата за младоженците, най-вече за най-красивата булка. Айде, чика! Жега, брати, жега! Бързай се, ми се живе. Слушай, животе, сърце мое, ке ти запе. Скъпи гости, подобен специално от Стоянчо. Поздрави за своите брати, за своите сестрички, като казва, такива не се раждат, няма такива. Жика, как е рава, верте хелони, чай му право. И за Нешко Македонецо Стоянчо. И 10 точки за оркестъра. Е, ду, три, щар! Айде, ми чика!